Дракон от тук. Играта, която играя, се казва Assassin's Creed Rogue. Продължаваме напред с следващата мисийка. Master Cormac. What you have learned from Le Chasseur was confirmed. The local lawbreakers are changing tactics. What's their plan now? Their boss has hired Benjamin Franklin to produce new weapons for them. He's very well guarded. Benjamin Franklin? The scientist? You have heard of him? Good. He is making equipment to spread gases among the populace. Toxic ones, as it turns out. The populace? I thought they would use it against the... Между другото, тази мисия знам на Исус. И го стикнах на връч. Защото не ми се бави времето. Сега в момента в тази мисия, знаете ли какво ще правим? Ще спрем един газ. Имам един уепън, който ще видите по-късничко. Първо трябва да речна до там. Знаете какво виждам. Знаете на къде гледам. Така че... Иха! What the fuck? Иване! Ти левитираш! Играта въобще не е свързана с магии. Не. Няма такова нещо. Здравейте, братоци, кибербратоци. Много хубави братоци. Пукук! Да ти пикам на устата. Не ме видяха. Педал мръсен да ти пикам. Чай, имам ли някакви допълнителни мисии? Добре, не трябва да не ги виждам. Знаете ли кой взимам мечовете, моите хора? Моите хора взимам мечовете. Да видим кой кого. Кой е следващия? Shut up, майка ти да еба. Ей, майка ти грозна. Мале, мъртъв си, брато. Защото в момента толкова ме изнерви. Айде, чао. Мама. Така. Да, точно това е мисия, която си мисля. Поне така си мисля. Окей. Уи, много кефче съм темпор. За първ път да видим какво е от лицето на темпорите. Трябва да следвам топич. Следвам те, брато. Следвам те. Та-та-ра-та-та-та. Аре по-бързо, че не ми се губи време от клипа. И ще се схъдна. С 7000 между другото съберем за 15 000 за един аутфит. Сега ще видите какво става тук. Какво събирам. В момента вижда този гранейт лаунчер, което значи, че аз мога да деструирам абсолютно всичко, което си поискам. Като например, виждате тази стена. Вече няма тази стена. Та сега трябва трите такива с газа да ги дестройнам. Прасенце, колко сладко. Добре. Тръгваме. И тъй като трябва да скача горе, само не искам да има някой сюрприз, защото се садна. Няма. Добре. Мале хора, дъжда тук е толкова реален. Не е като звука на дъжда е толкова реален. Защото в Assassin's Creed 4 Black Flag дъжда беше толкова ужасен. Толкова гаден. А сега тук те успокоява направо. Просто е много гъчно. Така. Не. Така. Окей.
Тръгваме към първото. Пак се изгуби половината клип. Няма нищо. Моят пич може да се качва. Ще бъде супер. Защото така... Качваме се нагоре. Пове. Ей го, той нещо трябва да е стройна. Не, моля се. Само да погледна за... Оу, доста са. Между другото. Обаче, тъй като това е долу, първо аз ще отида ето тук. Но тъй като това е долу, а там има доста пичове, като да речем ония пич там, който сега ще го приспа. Ех, майко! Братленце! Дали ще умреш? Искам да се приближи тук. И там ста. Обаче не мога да стигна до там. А тук бе, брато. Той ме дразни. Моля да се фърля тук в пшеницата. Съпром! Фърлих се! Мисията успешна. Това сега се свети да отидете. Имаме няколко секунди, запомнете го. Няколко секунди да избягаме. Защото този газ е силен. Дано да им дойде ауч при мен. Един от господата си казва чао. И той заспа, братко. От газа той заспа. Чакай, брат ми. Тук е гащчето. Само гащчето няма да идва печага. Този газ само не искам да идва. Фу, всички заспаха накрая. Не искам да се занимавам. Аре, моля си. По-бързо, защото... Я! Брато... Какво ти кажа аз? Разбираш ли, брат? Аз просто ще дам един тупаник в газа. Аре! Чели ли го? Така. Само да не ме види сега. Че ще се съдна.